Здравейте с въпросите ви, скъпи приятели. Много така любопитна тема, може би, на фона на случващото се във Формула 1 в момента. Защо се махна Нико Росберг или го махнаха от Формула 1? Особено на фона на последните изказвания на Тото Волф за напрежението, което е имало в отбора на Мерцедес тогава, когато Нико Росберг и Хамилтън бяха в екипа. Този въпрос много става актуален и след реакциите на Ботас, които наблюдаваме напоследък. Росберг се махна, защото в крайна сметка той постигна целта на живота си, да стане световен шампион във Формула 1. И в най-малка степен, в предходните два сезона, той се чувстваше пренебрегнат спрямо Льюис Хамилтън. Имаше някои действия на отбора, някои, изказвания от страна на ръководството, които на него категорично не му харесваха. Действия, които според неговата гледна точка бяха в ущърб на неговото представяне и в полза на представянето на Льюис Хамилтън. На двамата, както каза и Тото Волф, имат много стара история на тяхното съперничество, още от годините в картинга. Окей, да, в дълъг период от време те са били съотборници в картинга и след това в малките формули. Познаваха се отлично, но в една или в друга степен Росберг не смяташе, че отношението към тях е еднакво. И в момента, в който успя да стигне до титлата, той според мен реши, че не иска да даде шанс на Хамилтън да го бие отново и предпочете да напусне Формула 1, а по този начин в немалка степен той изрази своето отношение към Тото Волф. Тото в крайна сметка формира отбора по един изключително успешен и невероятен начин и сега, говорейки за начина, по който трябва да работят пилотите винаги в името на отбора и атмосферата, която се създава, в крайна сметка това е успешния начин да стигнеш до успехите. Тогава, когато има напрежение, то се спуска, както самия той каза, към самия екип и това не води до по-добри резултати често пъти. Тази философия се споделя, между другото, от много голяма част от успешните шефове в историята на Формула 1. Така че Росберг си тръгна, намери нов път за себе си в живота и то доста така успешно. Си мисля, че всички дейности, с които се занимава, са добри, много спокойни, доходоносни и живее един доста добър живот в момента. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.